Здравейте, на 8 юни. Вие сте с предаването Шумен тази неделя. Нашия екип за днес ви беше приготвил музикални срещи. И общо взето, повечето от тях ще ги изпълним. Но в началото на предаването първите ни гости трябваше да бъдат талантливите пианисти. Братята Близнаци Хасан и Ибрахим Игнатови. Поради, как да го обобщя, тежки семейни проблеми, домашни проблеми по-скоро, няма да могат да участват. Тази сутрин баща им се обади, че къщата им в Каолиново е наводнена и трябва спешно да бъде спасявана. Затова децата и той няма да участват в днешното предаване. Предстои им обаче турне в Македония и той обеща, че веднага след като се върнат от Македония ще участват в предаването. Следващите ни музикални участия. Група Божур с своите аплодисменти и своето чудесно представене на едно австрийско турне, наречено Да поздравим Алпите. Ще ви покажем, ще ви разкажем, ще видите повече за посещението на популярната шуменска група Божур в Австрия в края на май. След това още една музикална група Буратино от Шуменското училище Трайко Симеонов за техните предстоящи прояви на живо също в студиото. Сега обаче ви предлагам да започнем с един видеоматериал, една много интересна среща с актьора Владо Пенев, когато вие добре познавате от сериала Под прикритие. Този път обаче той прави режисьорския си дебют с постановката Агенти по Дейвид Мамет в Шумен. Премиерата на спектакъла е във вторник. Вижте повече. Много скоро шуменци ще могат да видят една пиеса, която показва черти от човешкия характер, не особено лицеприятни. В тази връзка, какво е привлече вниманието ви към този текст като режисьор? Ами, идеята да си съберем тези хора, да направим някаква пиеса, дойде с това, че ние всички участваме в телевизионната поредица Под прикритие. Всичките ние там играем роли на полицаи, на добрите, на тези, които преследват лошите, наказват лошите, а когато не успеят да ги накажат с законните средства понякога и ги убиват. Много искахме ние, добрите момчета от Под прикритие, да продължим да се срещаме и да се забавляваме, защото истината е, че ние много се забавляваме, много се смеем. И единственият начин беше да намерим някакъв общ театрален проект, защото от сезон на сезон на Под прикритие минава доста време. И всъщност Йосиф Шамли, който играе Киров в Под прикритие, намери тази пиеса, която пиеса е на един много голям съвременен американски автор Дейвид Мамет. По нея има един изключителен филм, който е само с холивудски звезди. Всичките роли се изпълняват само от звезди, което е уникално. Ал Пачино, Джак Лемън, Ед Харис, Алек Болдуин, Кевин Спейси, Джонатан Прайс и така нататък. Всичките са големи звезди и събрани на едно место, сигурно би трябвало да означава, че това е сериозен проект. Ние взехме тази пиеса и поради това, че аз имам много странични ангажименти и трудно може да се съчетая моята програма с тяхната, им предложих и те пък приеха с удоволствие да бъда режисьор на това, без да участвам в него. И тогава на мое место пък взехме, че извикахме Мишо Билалов, който играе лошия Джаро, и така се попълни нашата компания. Значи, вие се присъединявате към мнението на други ваши колеги. Аз съм ги чувала, че най-лесно се работи с приятели. О, да, със сигурност. Много по-лесно, много по-приятно, много по-леко. А мисля, че и когато... Не знам с приятели. Според мен е хубаво да се работи с любов. Да обичаш това, което правиш, да обичаш хората, които го правят. И тогава се получават, според мен, едни много хубави неща. Малко към сюжета на пиесата. Бих искала да ви попитам, според вас, вярно ли е, че когато човек е притиснат до стената, той е готов на всичко и това реалистична или песимистична констатация е?
Ами, притиснат до стената, човек обикновено осъзнава, че е, когато така е достатъчно зрял, за да си даде сметка, че до периода на детството, на юношеството, на така безгрижните си години, не си дава сметка, че всъщност живота иска много повече неща, много повече жертви, много повече усилия, много повече работа върху себе си, много повече години или време, в което ти не получаваш това, което според теб заслужаваш, но натрупваш някакви умения, някакви качества, които хората се надяват, че като мине този определен период, ще получат дивидендите от всичко това. И когато се сблъскаш с реалността, която общо валидна за всички, дали се развива действието в Съединените щати или тук в България, няма никакво значение. Тогава ако не си подготвен, ако не си достатъчно зрял, ако не си достатъчно мъдър, ако не си достатъчно решен да и живееш живота си правилно, достойно, с гордо вдигната глава, единият начин е да се окажеш губещ, другия начин е да се обърнеш към не до там законните средства, третия начин е да се хванеш и да се опиташ да извървиш пътя си в живота по правилния начин. За съжаление, според мен, много от хората попадат в при трудност, попадат в ситуация, не която гради характери, ами която дава поле да изплува най-така негативното в човешкия характер. Еми да, не можем всички да бъдем еднакви. Не всеки не сме еднакво силни, еднакво мотивирани. Хората са различни. Хубавото на живота е, че тъкмо това е, ние сме различни и ни се случват различни неща и на една и съща ситуация ние реагираме по съвършено различен начин. Добре, ми значи вашата рецепта, когато приятел се обърне срещу приятел, когато хората са един срещу друг, как да запазим оптимизма и вкуса си към живота? Ами, единствената рецепта е, че рецепта няма. Нямам отговор. Ситуациите са различни, винаги са изненадващи и човек трябва да има здрава ценност на система най-вече, да има така един приличен морал, за да знае как би трябвало да постъпи в ситуациите. Фактът, че в последните години живеем в условия на криза, помогна ли ви при работата по пиесата? Ами, да, до някаква степен, защото просто ситуациите, които са в тази пиеса, се случват и тук. Макар, че това е бизнес, който аз не познавам в детайли, но така, принципите и нещата, които са основни, са еднакви. А кое ви развълнува най-много в текста? О, аз не съм избирал този текст като някакво мое съкровенно вълнение. По-скоро харесахме пиеста, че има достатъчно добри 7-8 роли, за да могат всички, които сме част от този екип, да имат добро присъствие на сцената. Малко така от кухнята, както се казва, може ли да разкрием за нашите зрители нещо по-интересно, което могат да видят? Еми, в момента нищо не мога да видя, защото артистите ги няма. Неочаквано начало и неочакван край беше анонсиран. Еми, да, просто вероятно на хората ще им направи впечатление, че всичко това прилича много на офиса на полицаите под прикритие. И доста от персонажите влизат почти с същите характери, с които са и в подприкритие, пък изненадващо ще се окаже, че не са същите и че са малко по-различни. Даже доста по-различни. Ние репетирахме почти през цялото време в София и дойдохме сега само за последните няколко дена. Много съм приятно изненадан от декора, от отношението на театъра, от въобще всички хора в Шуменския театър, които не само оказват съдействие и помагат, ами те наистина обичат работата си и са част от това наше любимо представление, надявам се. Докато ви чаках, се видях с Илия Раев и той каза: Владо обича да опитва всичко. Вие сте актьор, бяхте за кратко министър, сега сте режисьор. Как се чувствате в тази нова роля?
Ами, добре се чувствам. Какво да кажа? Да, аз не съм учил за да бъда режисьор. Твърдо вярвам, че всяка професия си иска специалното обучение и съответния образователен ценз. Това, което ми дава самочувствие и ми позволява да се опитвам да работя и тази професия, че за тези 30 няколко години, които съм в театъра, слава Богу, ми се случи да работя с всички, абсолютно всички добри, големи и велики български режисьори. Не по един, а по няколко пъти. При това режисьори от различни школи, от различни методологии, различни вкусове, различен вид театър, изповядващи и правещи. И това е едно наистина богатство. Актьора трябва да опитва наистина всичко, да е преминал през всякакви неща. И когато това е, както е при мен, един съзнателен процес на научаване и на натрупване на знания и на опит, мисля, че този опит от работата ми с тези много и различни режисьори ми дава самочувствие, че мога да се опитам и аз да направя нещо. Накрая, освен да ви пожелаем успех. Мерси. Чухте Владо Пенев, да му пожелаем успех в неговия режисьорски дебют. Отново повтарям, във вторник от 19 часа в салона на Драматичния театър в Шумен. Премиера на спектакъла Агенти по Дейвид Мамет с тази постановка американският драматург спечели Пулицър. А вие всички, ако искате да видите повече за това на какво е способен човек, когато е притеснат до стената, елате в театъра във вторник в 19 часа.